princesa. Barbie, da. Como princesca. Da. Здравей! Казвам се Ева Стоева, на 21 години от България. Ами като цяло аз исках да се подложа на ринопластика от доста дълго време. Обмислях, единствено не ме удовлетворяваше визуално. Как изглеждаше и не ми харесваше, че има малко гърпичка, че леко виси надолу. Създаваше ми дискомфорт, беше ми някакъв комплекс, който имах възможността след няколко години търсене и изучаване да се подложа на тази интервенция точно при този доктор. Аз, както казах малко по-рано, от доста години насам се интересувам и винаги съм чела супер много мнения за каквито и да е било доктори в Истанбул и като цяло и в България. Бях попаднала на няколко работи на доктор Тилбер, при което някак си супер много харесах работата, носовете, които прави, точно този тип, който аз исках. Ами аз като цяло исках първата ми нагласа за нос беше да бъде типично извито барби носленце. На мен не ми беше проблем да изглежда изкуствено, но постигнахме този естествен резултат, който съм адски полна. Аз може би преди година за първи път дойдох на Турция, в Истанбул. Супер много ми хареса държавата, културата, храната, всичко. Бях се влюбила в този град. И след като се реших да се подложа на ринопластика, просто нямах търпение да дойда тук. Престояме в Истанбул беше 10 дена. Запазихме си хотелче близо до болницата с мои приятели. Ден преди операцията дойдох в болницата за кръвни изследвания, след което отидох в офиса на доктора, за да направим 3D визуализацията. Бях супер развълнувана и аз много вярвам в химията между доктор и пациент. За мен е много важно просто да усетя, че това е моят доктор. И момента, в който влязах, просто го видях и си казах, че това е той. По никакъв начин не се притеснявах от операцията. Имах голямо вълнение, нямах търпение просто това да мине. Доста хора ме плашиха с това, че може да има болка или неприятно. И тъй като това за мен беше първа операция в живота ми, нямаше го това притеснение толкова много. И след като мина, операцията ми мина доста леко, въобще не осъзнавах, нямах грам болка, чувствах се много добре. Възстановителният ми процес също до този етап, кое е наред. Няма болка, всеки ден, със всеки изминал ден съм става се по-хубав и по-хубав. Днес е месец след операцията и аз съм отново тук при доктора на контролен преглед, защото супер много ми липсваше вече града, доктора и целият екип. Доктора го препоръчвам с две ръце. Силно го препоръчвам, голям професионалист, разбира се от работата и прави перфектните носове. И за мен доктор Дилбер като цяло е любов от пръв поглед. Много позитивен човек, страшно позитивен човек, забавен, голямо чувство за хумор. Уникален, просто уникален.